Майко, влези ми в дуса. И какво става, хора? Днес ще чуете 10 факта за мен, но преди видеото да започне, искам да ви кажа няколко неща. Бях на концерта на MTV и там се запознах с Маги-сан и с Дими. Линкове към техните канали ще има долу в описанието. Та, съответно, тъй като те са ютубъри от много по-различна величина, в смисъл, те вече са успели в това, което правят и са добри в това, което правят. Ако не знаете кои са те, просто вижте им каналите, наистина заслужава си, правят много готини видеа. Те ме потикнаха да направя и ме посъветваха да направя няколко промени и реших да ги послушам. Ще изтрия голяма част от видеята, най-вероятно. Отделно името на канала вече ще бъде Тино Саламандъра. Тино Саламандъра. Много дълга история е защо реших точно така да се казва канала, но мисля, че е окей. Консултирах се с няколко човека, те казаха, че е окей. А сега ви предлагам да започнем с съществената част на видеото, именно 10 факта за мен. Факт номер 1. Обожавам да гледам филми. Това е... Факт номер 2. Опитвам се да се храня здравословно. Като цяло не ям супер много простоти, дюнери, мюнери, Макдоналдс и т.н. Съветвам ви вие да не го правите. Но нещото, от което не мога да се откажа, е сладкото, което е пълнащня. Факт номер 3. What the fuck? Все още гледам анимации. Да, котството гледа Cartoon Network. Да, котството гледа Disney Channel, но предпочитам Cartoon Network. Колкото и шантаво да звучи, котството продължава да гледа анимации. Въпреки че на 18 години той продължава да гледа анимации. Не знам за вас, обаче анимациите са the best. Не са the best, но са best. Факт номер 4. Обичам да си крафтя неща. Обичам да правя разни неща. Обичам да създам разни неща. Някакви джунджурики, джаджи, с които да правя разни неща. Обичам да си правя костюми. Обичам да участвам в такива състезания. Просто това са яки неща, които в смисъл по този начин си убивам времето. Общо взето, ако нямам какво друго да правя, или като съм болен или нещо от сорта, и да. Факт номер 5. Понякога ходя на кино сам. Странно, но факт. Понякога наистина ходя на кино сам. Не защото обичам да ходя сам на кино, въпреки че напоследък почнах да свиквам, просто защото някой вече като е гледал даден филм или пък друг като го мързи, пък аз съм супер на вид да ходя на кино точно в този момент и не намирам с кого да отида и заради това просто отивам сам. Дами и господа, следва факт номер 6. Котството не харесва чалга. Котството не обича да слуша чалга. Котството няма да слуша чалга. Котството никога не е слушал чалга и котството няма да захаресва чалгата. Така че, който е като котството, там зад нагоре. Факт номер 7. Играя супер много игри. Всякакви жанрове. Не игра всякакви жанрове, игра основно шутърки и стратегии, но игра супер много игри в свободното си време, а то е когато не съм на тренировки или нямам нещо важно за пране и така нататък. И просто искам да се оттърва от света, в който живеем, заради това цъкам игри. Факт номер 8. Минал съм през повечето спортове. Играл съм тенис, играл съм хокей на лед, играл съм супер много неща, ходил съм на танци, на спортни, на хип-хоп, на всякакви, които се сетиш. И спорта, който най-много ме е задържал, е плуването, въпреки че колкото и странно да звучи, това беше спорта, който ненавиждах супер много, но и в момента продължавам да тренирам, така че да. Факт номер 9. Ами, те сме почнали с спортната тема. Честно аз да ви кажа, не гледам спорт. Никакъв спорт. Въпреки че съм практикувал повече от 10 спорта сигурно, аз не гледам нито един от тях, защото просто не ми е интересно. Предпочитам спорта да го практикувам, отколкото да седя пред телевизора, да дебеле и да гледам някакви чичковци как тичат и ритат топка, примерно. Факт номер 10. Това е последния факт, така че се пригответе. Барабани. Котството има куче. Да, котството има куче. Котството има куче, да! Котството има куче.
Наистина имам куче, просто то не живее в нас, то живее на вилата при дядо ми, защото там има двор, където то може да тича. Преди живееше в къщи, в апартамента, обаче тъй като е супер голям пяс и постоянно тича и яде неща и прави бели, заради това просто го заведахме на вилата да тича на свобода. Хора, това беше въпросният клип за 10-те факта, които никой не ги интересува. Но преди наистина да си кажем чао, трябва да довърша с някои неща. А те са: thumbs up нагоре, абонирайте се, също така в описанието ще намерите и линкове към каналите на Магисан и Димик. Също така може да видите новото лого на заглавната страница и може да харесате моята Facebook страница, където вчера качих един вайн. Айде, чао!